За да достигнеш до водата, скрита в недрата на земята, и за да утолиш жаждата си с първичната вода, дълбаеш най-дълбоките кладенци, за да достигнеш най-дълбокото дъно, за да загребеш и утолиш хилядолетната си жажда. От тази жива вода и капката съживява, защото цялата живителна сила на Абсолюта е в нея. За да достигнем обаче дълбаем кладенци в скалите, тази тайна мълчана вода, най-мълчаната и наричана вода от всички води, в която търсим светеният кръст на разпятието. Раз-пят, ра-аз-път, яд, и то, от и тя, пак за-ра, а-ра. Светената вода, осветена и озарена, осъзната и освежаваща, напоителна и съживяваща, всичко достигнато по трудният път ни кара да търсим най-правилните действия и начини. И решавайки да запомним и поучим от грешките и спънките, за да избегнем техният повтор. То от, тор. Раните по коленете, през поколения, поколенията ни напомнят да внимаваме, за да си спестим телесните и душевни урочни повторения. Нишките, докато тъчем, може да се късат от време на време. Обаче, когато една и съща нишка се къса, не винаги е поради нейната здравина. И все пак търсим причините. Къде опира? Кое я претърква? Защо точно там и през определен период се къса? Къде и какво я закача? Търсим причината в бърдото, ламелите, галировката. Превдяваме, разменяме, правим промени, търсим причина в конструкцията. Майстори, правим планирани, извънредни и технически ремонти. Накратко, вземаме нужните мерки, за да отстраним повредата, за да може платното да няма дефекти и дупки. Вниманието. Ним, ние, то. Маниту, мането. В ту сторону, в тази страна. В етът мир, в този свят. Капчица по капчица. Толкова е ценна тази добита с труд. Всичко добито, получено наготово без труд, спираме да ценим, уважаваме, да обръщаме внимание. И мед и масло, да, и мляко да тече безплатно от чешмите, хората ще спрат да им обръщат внимание и да ги забелязват. Ако и златен дъжд да вали, хората ще реагират рано или късно като цар Мидас, който превръща в злато всичко, до което се докосне. Слънцето свети 24 часа в денонощието. Ден, нощ и ето. Обаче, колко пъти през и в времето, през което сме тук, му обръщаме внимание. И кога се сещаме за него, кога се молим за дъжд и за слънце, кога се молим за топло и кога за хладно, кога се сещаме за нещо, което ни е винаги в наличност, или когато крещящо имаме нужда от него, а то е свършило, няма го вече.
Някой го е прибрал или изхвърлил без да ни уведоми или да ни е казал, предупреди. Не сме обърнали внимание на предупреждението? Еволюцията е волюцията. Цялата истина е като безбройните ята, от които виждаме една нищожна частичка. А колко от видяното видно е достигнало до нас и в какъв вид, и кой, коя, кое и какво сме разбрали. Сия ноа кия прадра капеда. Само нещастният познава щастието. Щастливият е манекен на жизнеността. Той само я показва, не я притежава. Светлината не сияе сред светлина. Сияе само в тъмнина. Ерих Мария Ремарк. Животът е твърде ироничен, за да бъде разбран изцяло. Дава ти тъга, за да разбереш какво е щастието. Шум, за да се насладиш на тишината. И отсъствие, за да оцениш присъствието. Абишек Шукла. Много по-често сме жертви на страха, отколкото на болката. По-често страдаме от въображението си, отколкото от действителността. Сенека. Презирате ада и копнеете за рая, но по този начин причинявате на себе си страдание в един изпълнен с радост свят. Мислите, че доброто означава да мразите злото, а злото всъщност е самият мразещ ум. Бан Кей, дзен учител. Зеницата се разширява в тъмнината и в крайна сметка открива светлината. По същия начин и душата се разширява в мрака на страданието и в крайна сметка открива Бога. Виктор Юго. Страданието има благотворна цел – еволюцията на съзнанието и постепенно разрушаване на егото. Екхарт Толе. Колкото по-дълбоко страданието дълбае в душата ти, толкова повече радости може да побере тя. Халил Джубран.